Полиция! Полиция! Ръката в страни. Страни хубаво! Има оръжие. Държани. Помещението е осигурено. Тук нож. Ръцете горе, бе! Бързо сгъвка мен! Сгъвка мен, бе! Върви назад! Върви назад! Да, назад, назад, назад! Назад, към мене, към мене! Към мен върви назад! Настрани, настрани! Настрани, не напред! Главите нагоре. Има ли други хора вкъщи? Има ли други хора вкъщи? Идете настрани, ако обичате. Полиция, отваряй! Дай, пазете се, пазете се. Дай, дръж. Моля се. Дръж. Дай. Не, спокойно правим. Аз съм видел от себе.